Ако се занимаваш с дигитален маркетинг и търсиш сценарии за твоите студени обаждания, то днес ще споделям мой такъв, който използвам вече повече от година. Здравейте, казвам се Мартин Михайлов и се занимавам с дигитален маркетинг, като помагам на други бизнеси да увеличат своята клиентска база, докато едновременно с това развиваме профилите в социалните им мрежи. Затова, ако ти имаш бизнес и се нуждаеш от онлайн присъствие, не се колебай да се свържеш с мен на лично съобщение в Instagram, за да видим дали аз и моят екип ще можем да ти помогнем. А сега нека се върнем обратно към същинската част на видеото. В това видео ще преминем и ще обясним защо е важно да се правят cold call-ове, ще разгледаме и ще анализираме моят cold calling сценарии, ще разберем как да научим и персонализираме сценария спрямо всеки един от вас и неговият стил на говорене. И за финал ще се научим как да се справяме и оборваме някои от най-честите възражения или така наречените обжекшени. Затова нека да започваме. Защо е важно да правим cold calling? В случай, че някой от вас не знае какво е cold calling, може да погледне предходното ми видео, в което обяснявам доста подробно как се правят, защо се правят, колко трябва да се правят и всякаква друга ценна информация за cold call-овете. Като също показвам и анализирам някои мои cold call-ове от началото на предходната година. Но защо е важно да правим cold calling? Много от вас още в самото начало, когато се чуят дали да направят своето първо обаждане, се чуят кому и защо е нужно да се прави подобно нещо. Но нека погледнем съвсем реалистично на нещата. Ето 5 аргумента как студените обаждания всъщност ни помагат. Първият аргумент е, че когато звъним на непознат с подобна цел, ние тотално излизаме от нашата зона на комфорт. И това не само стимулира производството на допамин, което ни мотивира и ни кара да искаме още и още, а и ни показва пътя към успеха, изпълнен с трудни избори, които все пак ние можем да преодолеем, щом веднъж сме успели да го направим. Вторият аргумент е, че cold calling разчупва леда и ви подготвя за втората среща, при която ще говорите надълго и на широко, при това на видеочат или дори може на живо. Затова студените обаждания, които са почти анонимни, ви подготвят за втората и не по-малко трудна среща. Третият ми аргумент е, че студените обаждания подобряват вашите комуникационни умения. Както знаете, бизнес се прави с хора и затова е ключово да можем да комуникираме съвсем свободно с тях. Cold calling ви дава възможността да се упражнявате и ви учи да изразявате ясно своите идеи и цели. Да се справите с възраженията и характерите на тотално различни хора и всичко това докато запазвате спокойствие и самообладание. Което би ви помогнало супер много в случай, че присъствате на нетворкинг събития, конференции, вебинари или други събития, на които имате възможността да се запознаете с хора, с които споделяте едни и същи интереси и виждания, стига да може да ги заговорите. Четвъртият ми аргумент е, че благодарение на студените обаждания вие преодолявате страха от провала, защото ще има немалък брой потенциални клиенти, които директно ще ви отрежат. Но това ще ви направи по-силни ментално, защото през целия ни живот ще се сблъскаме с неуспехи и провали, които просто трябва да приемем и да продължим напред. Студените обаждания ни учат да приемаме нещата не като провал, а като урок, от който можем да се учим. И петия и последен аргумент, който искам да споделя с вас е, че просто трупате опит, колкото и клиширано да звучи това. Никой не се е родил научен, трябва веднъж да се опарим, за да не пипаме повече горещия котлон. Същото е и при студените обаждания. Няма как да знаем как се правят, докато сами не минем през грешките, преплитането и объркването на думите, справянето с обжекшените, кривите и недоволни потенциални клиенти и може би най-важното, овладяването на приятелския тон на говорене. Запомнете, губещ е този, който не опитва, а не този, който се проваля. Затова тези няколко аргумента искам да ви служат само като мотивация и стимул към това да предприемете първата крачка. А сега нека преминем към анализирането на мой сценарий. Винаги започвам с уважително поздравяване, като казвам здравейте, добър ден, търся името на човека, с когото искам да се свържа и питам, вие ли сте собственика на името на бизнеса, като така потвърждавате, че човекът, с когото сме се свързали, е реално човекът, с когото искаме да разговаряме. Като е само единствено във ваша полза да отделите нужното време, за да разберете първото име на човека, с когото искате да говорите. Понеже в случай, че администратор вдигне телефона, шансът да се свържете с желание от ваш човек е много по-голям в сравнение с това да кажете ало, търся управителя или собственика на бизнеса. Защото нека ви попитам нещо. Колко според вас от непознатите обаждания, които получава дадения бизнес с такава цел, биват отправени с титлата на собственика на бизнеса, а не с неговото име? Затова направете така, че да се отличите от останалите. Следва хулка, в който изтъквате някаква болешка или така наречения pain point на потенциалния клиент, като в зависимост от това каква услуга предлагате, то ще бъде нещо различно. И казвате, че в съвсем кратко време бихте желали да споделите как можете да решите този проблем. В моя случай, понеже предлагам платени Facebook реклами, много често преди да позвъня на потенциалния клиент, влизам в техните страници и разглеждам какво са правили по техните реклами. И много често виждам, че те са публикували такива реклами, но с много базови грешки, на които грешки аз ще акцентирам и ще обясня как би ги коригирал. Като тук подхождам по два начина, в зависимост от предварителния ми анализ. Първият начин, по който се свързвам с тях, е следния.
Разгледах вашите социални мрежи и забелязах, че сте публикували реклами във Facebook. И точно поради тази причина се свързах с вас, защото исках да ви дам обратна връзка и да споделя с вас как можете успешно да увеличите клиентската си база, използвайки печеливши реклами. А с другия вариант подхождаме по-генерално, като казваме следното. Разгледах вашите социални мрежи и забелязах, че мога да ви предоставя някаква стойност, която би ви помогнала с придобиването на нови клиенти, докато същевременно развиваме вашите социални мрежи. Като след това следва, бих се радвал да споделя с вас, но все пак ще ви дам възможността да затворите сега или да ми дадете 3 секунди, за да ви разкажа. Тук те биха казали, да добре, разкажете ми, или пък може да изкочи един от най-често срещаните обжекшени, които ще засегнем малко по-късно във видеото. Следва един ключов въпрос. Страхотно, само преди това имам един бърз въпрос към вас. На този етап имате ли възможността да приемете нови клиенти? Задавайки този въпрос, вие разбирате в каква позиция се намира потенциалният ви клиент, защото вие няма как да помогнете на човек, който има прекалено много работа на този етап. В случай, че потенциалният клиент каже, че има възможност да приеме нови клиенти, следва кратко обяснение на вашата услуга с споделянето на вашата гаранция. Като моята гаранция е, че ако не генерирам средства на стойност двойно на моята услуга за първия един месец, ще работя безплатно за моя клиент, докато не се осъществи това. Като други алтернативи са един месец безплатен период, или пък ако не ви генерирам 10 заявки, не ми плащате, или да направите някакъв дискаунт за първия един месец, примерно 50%, или колкото прецените. В случай, че отговорят с не, може да кажете нещо от сорта на разбирам, само преди да затворите, искам да знаете, че не се опитам да ви продам абсолютно нищо, а единственото нещо, което целя с този разговор е да се оговорим за ден и час, в който можем отново да се чуем за 20-30 минути с идеята да споделя с вас някаква ценна информация, която би била от помощ за развитието на бизнеса ви, напълно безплатен разговор, от който нищо не губите и който би бил единствено и само във ваша полза да научите нещо ново. И за завършек може да добавите и винаги може да имплементирате споделените от мен стратегии и идеи индивидуално. Като така потенциалният клиент ще си каже, добре, аз мога да науча от него как се публикуват реклами и сам да си ги прави, да не му плащам. И така във втория разговор ще трябва да го убедите да се довери на вас като професионалист, а не сам да се занимава с всичко. В случай, че отговори позитивно на вашето предложение, може да кажете нещо от сорта на страхотно, в такъв случай ще се радвам да се чуем за 20-30 минути през идните дни с идеята да науча малко повече за вас и вашия бизнес, да изпаднем в малко повече подробности относно услугата, която предлагам и процесът на работа. При наличие на въпроси от ваша страна да отговоря на всеки един от тях и най-важното да разберем дали бихме били съвместими да работим заедно. А в случай, че отговори негативно на вашето предложение, можете да кажете, мога ли да попитам на какво се дължи това? И така това беше моят сценарий, не е нищо кой знае какво, като отново искам да отбележа, че единственото важно нещо е да можете да си използвате персонализиран за вас сценарий спрямо индустрията, в която сте се насочили, хората, които таргетирате и така нататък. И така стигнахме до третата част на това видео, в която ще поговорим как да научим и персонализираме нашия сценарий. Всички от нас сме учили стихотворения в училище. Представете си, че този сценарий е точно такова стихотворение. Дайте 100% от себе си да научите най-важните неща и след това започнете бавно да репетирате сценария без да поглеждате към него. Като прилагате собствената си тоналност, ударения и паузи там, където вие сметнете за най-добре. Като това ще направи така, че вие да звучите максимално най-естествено и да не звучите като роботи. И така стигнахме до четвъртата и последна част на това видео, в която ще преминем през някои от най-често срещаните възражения, които имат потенциалните клиенти и как да ги оборим. Като първото възражение, което съм разписал, е още от самото начало, когато се обадите и кажете: ало, здравейте, удобно ли е? Мога ли да говоря с, примерно, Георги? Вие ли сте собственика на името на бизнеса? И от срещната страна каже: да, аз съм Георги, но не съм вече управителя или собственика на името на бизнеса. Като тук има два начина да отговорите. Единият е да кажете: разбирам, бихте ли могли да ми съдействате с координати на новия такъв, като става дума за управителя или собственика? Или другия вариант е да кажете: разбирам, значи вече не сте в тази индустрия. Тук е доста вероятно той да каже, че просто вече не е той управителя, а си е създал собствен такъв бизнес. И можете да направите презентация и да се опитате да затворите него като клиент. Другото често срещано възражение, което споменах малко по-рано, е: не мога да говоря в момента. Като тук може да кажете нещо от сорта на: разбирам, извинявам се за безпокойствието, кога ще бъде удобно да ви се обадя отново, като се стремите да подходите съвсем тактично и уважително, без да нахалствате. Третия objection, който съм разписал, е следния: изцяло сме заети или нямаме възможност да приемем нови клиенти. Това може да го получите, когато попитате дали клиента на този етап има възможността да приема нови клиенти след вашето предложение, като може да отговорите последния начин: напълно разбирам позицията, в която се намирате. Това е страхотно, че сте напълно заети. Показва, че сте професионалисти, но доволни ли сте от сегашния резултат или бихте искали да се разраствате?
Като това, ако всъщност те са амбициозни и желаят да се разрастват, ще породи някакъв пламък в тях и евентуално може да го затворите като клиент. Четвъртото възражение, което съм разписал, е може би въпрос, който ще получите на 99%, а именно колко струва. Като тук трябва да отговорите максимално най-неутрално и може да кажете нещо от сорта на страхотен въпрос, чийто отговор доста трудно може да бъде определен на този етап, тъй като услугата ми е индивидуална и различна за всеки един клиент, но би се радвал да говорим за това, след като науча малко повече за вашите нужди, цели и сегашна позиция в един бърз 20 до 30 минутен разговор в удобен и за двама ни ден и час. Като вярвам, че това е доста тактичен подход и не мисля, че биха ви притиснали още да ви попитат наново колко струва, след като им отговорите по този начин. По-скоро да се съгласят да им обясните за ценообразуването във втората ви среща. Петото възражение, което може да получите е така доста коварно, когато те кажат работил съм с агенция и не проработи. Тук може да отговорите нещо от сорта на точно това е причината, поради която се свързвам с вас. Видях на вашата Facebook страница, че сте публикували реклами и да бъда напълно честен, разбирам защо не сте получили желаните от вас резултати. Ще се радвам да се чуем за 20-30 минути тази седмица, за да мога да ви върна напълно безплатна обратна връзка, като анализираме заедно рекламите, които сте пускали и също да изпаднем в малко повече подробности относно как аз бих могъл да ви помогна. Като мисля, че това е доста добър отговор. Следващото възражение е никога не съм пробвал нещо подобно и отговорът ще бъде сходен на предходното възражение. Точно това е причината, поради която се свързах с вас. Видях на Facebook страницата ви, че не сте публикували никакви реклами, нито органично съдържание. Според мен това би било един ефективен и ефикасен метод, който да помогне за развитието и разрастването на вашия бизнес. Обяснявате точно, кратко и ясно какво сте видяли, какво предлагате и как би помогнало. И седмото и последно възражение, което съм разписал, е когато от срещната страна каже нямам интерес, вие може да отговорите разбирам, само мога ли чисто приятелски да попитам на какво се дължи това. И другия вариант е да кажете, значи не желаете да разраствате, разширявате и градите вашия бизнес, като не трябва по никакъв начин да се притеснявате да попитате, тъй като вие нищо не губите. И така, това беше от днешното видео. Ако ви е било интересно и полезно, то може да го харесате, да го споделите с приятели и също да се абонирате за моя канал за още подобно съдържание. Също може да ми последвате в Instagram и TikTok, където се старая малко по-активно да публикувам съдържание. Желая на всички ви успехи и знам, че ще се справите. И както се казва, ще се видим на върха.